на законодателя, като така пряко участвате в родителско отчуждение и извършване на престъпление от нашия наказателен характер. Дано в това и в други време пространства вашата душа да не попада повече в бяло или място, където да заема длъжност, наричана от нас, хората, държавна, ръководна, висша. Да нямате право повече да пишете и издавате решения, заповеди, резолюции, определения, решения, постановления, както и вашата душа да не може да дава повече напътствия и наставления на друга душа.